И какво става, хора, аз съм Даунби и в този епизод ще си поговорим малко за редстоуна и после ще ви покажа един капан. И така, ето, в момента съм го замаскирал. Това е една обикновена къща. Нека влезем вътре, няма нищо, няма куки, работи и такива. Но нека да влезем просто вътре. И да, това е капана, просто аз съм на такъв свят, че мога да копая само 3-4 блока надолу, иначе ето вървя си и падам от света в случая. Капана е лесен, не е труден, така че да. Както виждате, отвътре няма абсолютно нищо и чак когато натисна се отваря дупката. И нека да започваме с самия капан. За целта съм подготвил една врата. И нека да започваме. Значи първо копаем зад вратата, блокчето точно зад вратата, 3 надолу. 1, 3. Влизаме и заставаме с лице към вратата и от дясната ни страна, ето дясно, копаем 2 пъти. Ето така се получи. Взимаме стики пистън или лепка волтал и правим така, нали 2 и 1 нагоре. Тук пак се го запълваме. И ето на това гълче слагаме материала, който ще ни е пода на стаята. Аз искам от такова да кажем. И опа! Той ще дойде тук, на това блокче, така че тук не слагате нищо. Само да седи на вратата да я сложа. И така. Сега копайте пред това, как се казваш, претегляща сигнална плоча, копайте пак 3. Първо си взимате редстоун, такова и факла, мисля, че само това ще е. Влизате и точно на едно блокче под това слагате как се казва, червен камък. След това копаете, докато си намерите ето ги, докато си намерите пистъните, трябва да се получи долу-горе едно такова тунелче. Слагате тук едно такова червен камен ретранслатор и го слагате на последната му степен. Така. Тук свързвате с редстоуна и тук слагате едно, на първата степен не го пипате. Задължително махате ето това блокче тук. Задължително, защото иначе ще ви се бъгне целият капан. След това на 2 блока преди ретранслатора слагате една една факла, всичко да се активира и свързвате ето така с факлата, да може като стъпи човек, тя да се изключи и да се отвори. Ето сега например, това ми е пода тук. И ако не съм объркал нещо, влизам и падам. Само че сега ме избутва нагоре, естествено, защото аз не съм го направил дълбоко. И да, това беше от мен. Абонирайте се, харесайте и очаквайте много редстоун уроци. И това е, чао!